Пак обаче не съм стресирана, обично съм стрес, да правя някакво неща наведнъж. Вие поне ти не знаете, че спокойно. Не искам да ви напрашам. Ужасно е. Спокойно, ще спи. Как си правиш кафето? Да, колко посолител слагаш? 4. Аз слагам 2. Ама той си прави кафето като чай по принцип. Е, аз го правя на 2. Той го прави на макс. Сим леда, който не се е замръзил дори вече. Да, не е замръзен, защото Кристина тук ще го е сложила. И да, ако не съм го сложила. Просто ви си хвамея. Знаете колко психопатско е това кафето на 2? Приключи ли с закуските? Почнила с закусвачна. Аз снимах сутринта круасаните. Държа да отбележи, че първо изяде круасаните и после ябълките. Защото аз като цяло не планирах да имам нито едно от двете, но... Каза, че съм отслабнала от тетрито, нали? Да, малко от тетрито. Цяло си отслабнала, не знам... Не знам дали от тетрито, защото... Отслабва си. За никой правил на тетрито. Ужас. Май краката ми са по-малки. Аз пропорционално съм същата. Много вечно миши. Ама аз тренирам сега до 3-5 на седмица. Не, ще се задържи. Да спестявам много усилия, като слагам клинчето и отгоре ансове да дам между другото. А ти ансози, да. Може би има някакви останали. Не знам, може би има един. Има оцените, вземете. Оцените има, да. Вече ще се опитам да спрам млечните продукти, за да се опитам да подобря състоянието на лицето ми, както си говорихме с Вито Жаклин. Тя каза, че това супер много е помогнало на лицето и да се изчисти. Също така други момичета ми писаха, че са се изчистили лицето, просто като са правили млечните продукти. Както знаете от предишните ми какво ям празни видеа, аз се тъпках с млечни продукти и то по-конкретно динови продукти, което мисля, че задълбаваше проблема, който имам. Защото аз не ги ядох толкова... Всъщност въобще не съм ги яла, защото ми е нужен повече протеин, а просто заради вкуса. Това, което ме притесняваше, когато си мислях да спра млечните продукти, е, че повече няма да мога да ям протеин. Няма да мога да ям протеинова обезна каша, няма да мога да ям протеинови барчета, няма да мога да ям овощи с яйца, защото аз просто не виждах начин да ям яйца без сирене или кашкавал. Но успях да намеря алтернатива на абсолютно всичко, което ми се яде. И в момента вече от една седмица нямам никакви млечни продукти и всъщност нищо не ми липсва. Та, за овесената каша, Елена, момичето с което снимах преди няколко седмици, беше качила стори и също ми каза как си прави овес с белтъци. И когато е достатъчно подсладител и достатъчно ванилия, всъщност става много хубаво. Тук бри мляко и вода. И всъщност, факта, че спрях млечните продукти, помогна супер много да отслабна. Буквално свалих още 1 кг. Тоест, вече съм 57 кг, а обикновено ми отнема около 2 седмици да сваля толкова тегло. Буквално първите ни бях като аз не мога да ям нищо. Буквално нищо. Не мога да ям нищо сладко рано. И с това за десерт ям ябълки, защото не мога да ям скирчета. Не мога да ям нещо, което е сладичко. Георги до мене ядеше първите 3 дена точно, първите 3 дена, в които спрях да ям млечните продукти. Георги беше на маратон с ядене на круасанчета, бисквитки, кексове, които всичките съдържат млечни продукти и всичките супер много ме се ядяха, обаче не съм изяла и една капка. Та, тук ми кипна млякото и водата, към което добавям ванилия. И всъщност ще се направя овесната каша за 2 дена, защото единствения проблем с този начин направена овесната каша на купона е, че времето, което ми отнема да си я направя, е повече от това, което ми отнема да я изям. Така че ще сложа 80 грама овес, защото по принцип ям по 40. Да, 80 грама овес. И ще сложа много подсладител. И
всъщност така ли, че трябва да вися тук на котлона, така че ще си направя и обяда за после, който ще си занеса в студиото. Както знаете, по принцип ям вашите яйца и, както ви казах, по принцип не мога да ги ям без сирене или без кашкавал, но открих начин да си правя лаваша и всъщност опитах да го направя с пирешко онзи ден и всъщност много ми хареса и някакси с пирешкото повече ме наяжда, просто вече ми писна да ям яйца. И открих това нещо, което е сирен от кашу. Да, знам, звучи много фенси, звучи много извратено, така да го кажем. Но всъщност е много вкусно, всъщност наистина има вкусна крема сирене. Но си го слагам в лаваша с пирешко и с малко зеленчуци, т.е. томати и краставици. И всъщност става много вкусно. Става като мизерна версия на Джунер. Даже онзи ден, докато Георги стъпчеше с Джунер, аз ядох тази версия на Джунер. Да, беше малко тъжно, но важното е, че отслабва. Важното е, че отслабва. Не е важно колко мизерен живот живеем. Та когато семейто вече се е сготвил, го става малко на страна за истина, защото ако сложа веднага бутъците, те ще се сготвят много бързо и станат като бърканица, което не е това, което търсим. Така че през това време си правя лаваш с пирешкото, обикновено ако готвя пет неща наведнъж. Ай, обичам да съм стресирана, обичам да съм стрес, за правя няколко неща наведнъж, трябва просто обичам да бъде живота си. И да покажа старата татуировка. Да, татуировка, татуировка, която аз съм правила вече преди колко време? Горе от месец. Да, зараснала си напълно, не липсва нищо. Значи да направих татуировка преди една седмица. Мани се бери на мен. Трябва да я маеш по-често. Аз давам акъл на клипите си, ама аз си бъде да я мазах до петя да ни пусне на писма. Обратно на татуировка ми пъка ми, аз ще смисли нещо от там, нали, по натарно си към, той бъде си няколко месеца, смисли нещо, си не следваше да си тук. И да бъде негов приятел, а него ще му татуирам на капачката. Това е обезболяващо кремче, като той ще каже как е, но сега не съм правила някакво обезболяващо кремче. Не знам дали за мен ще има някаква разлика, ама ще видим. Сега така един час, сега ще му говорим шаблона. Обаче имаш някакъв голям татуировка отзад и за пак те излезе. Имам две татуировки на ръбата за ръбата си. Ами много ще иска да ги татуирам. Ето тук на ребрата пише нещо тото на Only For You. Ау. И колко ли може да ще губя след? Ще ми държа само татуировка. За първ път правя колено. Вие поне тук знаете, че татуирам от 2 месеца. Не че искам да ви наплашам изнешко, ама хубаво, че сте информирани, че понякога сте стряскат хората. После доволни ден, но се стряскат от начало. Искам да ви кажа, че първата татуировка, не само че имам стрес на това, че се прави първата татуировка, но трябваше да ме снимам с две камери. Супер, още повече. Какво се чудиш? Сега те плаша си гледаме. Изтъртава ли си? Това да втори го. Чакаме на третата пълца на пейта. Целия ли? Целия. Имам дънър. Една плача за всеки. Обаче знаеш какво... Какво си не стисно? Само два тата са някакси. Искаш още един? Скучно е. Колко тата са имаш? Едно два. Ай, бати, извини, ето човек. Ари, поведам се на хубаво. Но той на мен ми е странно. Как ти на тя, ако си да обаря? Еми, да бе. Не само да не продълга. Какво ще го дадува? Ще кажа, че ще само рисувам и си го готвам видеята. Това е път. Ще обясня на учителите, че ще правя презентация по-английски. И я правя 5 месеца презентацията по-английски. Преди как може да бъде хоро? Ще правя, ще ми те харесвате и може да стане. Ти трябва да го сговориш. Съм питал, да, има ли такива, да казват, да, но да няма въпрос. Да. Има такива, дето изобщо не харесват, те не са много често.
Или па някоя момиче, като на 15 години те си каже, оф, много искам тоз. И ще си каже, мама не ми дава да изпълна, това да чупа питка и един път. Първо получавам, просто може да ми питираш задника. Обаче от мъже. Също някой... После ми пиша здравей, че се запознае. И после ми пише, че да пише част за татус. Някак как трябва да разгадая, че той иска да пише част за татус. Не знам, може би иска да запознае първо, но... Просто... Преди много ми писаха да ми купуват белет. Там опет съм разправила в моя канал. Това си е цел бизнес. Да бе, наистина е добър бизнес, човек. Какво занимавам тук с татуировките се мъж? Аз съм смисъл сама си направя, като мислиш, че дейта за видеа. Просто направя татуировките сама. Но още не съм сигурна от там. Майка ми вика, само да не се правиш на благо Джизуса, праща някакво клинче мунзи от тя. И не знам точно какво. Поне със задно си се живее по хората, къщата виж има малко клинче му. Ти за кого ще се прибираш? Понякога се чуда и аз това. Но тук е спа. Ни веднъж стотира от 10 часа. Той днес ви бъде до 6. Да, сигурно. А? Меци. Да, сме. Спокойно ще спи. Ай, почти сме готови с първата сесия. Това трябва да флекс на мокъв. А да, снимката следващия път мога да флекснеш. Да. Мога се раздобиш до тогава. Един цикъл от 3 седмици. Да, Тамон, един цикъл след ли?